Здравейте! Сега ще ви покажа как гори свещ в вода. За целта ни трябва свещ, купа и една кана пълна с вода. Първо трябва да запалим свеща и да я залепим за дъното на купата. Но първо трябва в самата свещ да се накори малко лоза, за да ни бъде по-лесно залепенето. След като прецените, че в свеща се е нагоял достатъчно, започвате да изсипвате лозата в купата. Изсипвате по ваша преценка, след което залепяте хубаво свеща. Така. И започваме да сипваме водата, като гледаме водата да достигне до ръба на свеща. Ето как се образува катофония около самата свещ и водата не прониква в свеща. Ето и обяснението защо се получава така при опита, който направихме. Кухината, в която продължава да гори пламъка, е ограден от изключително тънък слой восък. Този слой пречи на водата да изгаси пламък. Някой ще се запита как се образува този тънък слой воск. Е, отговора е следния. Водата отнема топлината от външния слой на свеща и той не може да достигне температурата на топене. Воскът не може да се изпари или да изгори. Той така остава като тънък фил, залепен по водата около свеща.